Здравейте! Днес ще плетем това цвете от дълги бримки. Плете се много лесно и съм изкушена да запиша серия от видеа с дълги бримки, защото придават някаква обемност и декоративност на плетката. Ще говорим за централната фигура в мострата. Останалото е лицева плетка. Вниманието ни ще е върху 3 бримки, докато плетем 4 реда. Да започваме. Първият ред е от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и плетем една лицева, 3 опаки, 3 лицеви, следват 3 опаки, придружени с двойна наметка. Една опака, двойна наметка, втора опака, двойна наметка, трета опакова, двойна наметка. След което 3 лицеви, 3 опаки, една лицева и крайна бримка. Втори ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка, една опакова, 3 лицеви, 3 опаки. Образуваме дългите бримки, като сваляме наметката, издърпваме бримката, сваляме наметката, издърпваме бримката, сваляме наметката, издърпваме бримката. Ето ги трите дълги бримки. Следват 3 опаки, 3 лицеви, една опакова, крайна бримка. Трети ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка, лицева, 3 опакови, 3 лицеви, конеца отпред сваляме трите бримки, дългите, 3 лицеви, 3 опакови, лицева, крайна бримка. Четвърти, последния ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка, една опакова, 3 лицеви, 2 опакови. Сега тази опакова и дългата бримка ще разменят местата си, т.е. ще направим кръстосване в дясно. Последния начин. Конецът идва отпред, сваляме опаковата бримка, изплитаме дългата бримка лицево за предната стена. Подхващаме опаковата бримка с лявата кука и издърпваме дългата бримка. Една опакова. Централната бримка изплитаме лицево. След това правим кръстосване в ляво. Последния начин. Сваляме двете бримки, подхващаме дългата бримка и кръстосваме по този начин. И сплитаме. Връщаме опаковата и сплитаме опаков. Лицева за предната стена, 2 опакови, 3 лицеви, една опакова, крайна бримка. И сме готови. Мисля, че тази плетка ще стои много добре на широк оверсайз мохерен пуловер.
Тези само 3 дълги бримки биха украсили всяка изплетена от вас дреха. Това беше за днес. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!